Джулая не е просто българска традиция да се посреща първото юлско утро на морския бряг. Джулая – това е българското хипи движение. С битническото облекло, с рок-музиката, с неистовия стремеж към свобода. Тръгва от Варна през 1983 година. Името му е от известната песен July Morning на английската рок-група Uriah Heep от 1971 година. После Джулая се разраства, обхваща цяла България, стига до Камен бряг, където от него са запленени и авторът на песента Кен Хенсли и изпълнителят Джон Лоутън. Сега вече Джулая е друго нещо. Сега той изглежда така. Но как започна всичко? Кога беше първият Джулай? Кои са хората за първи път посрещнали първото юлско утро на морския бряг? Как първите джулайци са си представили свободата? Дали и днес посрещат Джулая? Романтичен спомен ли е българското хипи движение? Днес на вълнолома във Варна, където 20 души са посрещнали първия Джулай, успяват да дойдат само 4 от основателите. Там още стоят имената им, изписани тогава, през първото юлско утро на 1983. Но всичко започва далеч преди първия Джулай. Ние се познавахме от преди това, още от 81-а, но приятели вече станахме 82-а. Ние бяхме 2 групи младежи, да се каже, в града, които слушахме рок-музика. И така спонтанно се запознахме с другата група, която беше от другия край на Варна. Ние бяхме тук около спортна зала. Нашата група се въртеше. Там живеехме повечето момчета и момичета. Тяната, Криса, после Дидо и сестра ми Жоро. Момчета, които живееха повечето в Трошево. Но разбира се, много бързо, след като се събраха компаниите, станахме всички приятели. То беше някакъв процес, спонтанен. Методи, Джо Едрев, Големия Крис, Харито, Димо Житаров, аз, Филио. Ние си бяхме махленски група. Бяхме се намерили по махленски начин. Другата група бяха Терзиев, Кацето, Жоро Мейдана, Сайгона, Иван Сайгона, който има успешен бизнес в Велико Търново. Чърчила, да, също много колоритна фигура. Те си бяха централната част и в един момент просто двете групи се сляхме. Така, в Тайфата имаше едно ядро, нали, които... нали, Янко, Чайката, жена Молитка, Иван Терзиев. Моя първи спомен е, че се събирахме зад катедралата. Тогава нямаше телефони и се оговаряхме. Имахме само домашни телефони, даже някой нямаше и домашни телефони. Бе като хвани ноември-декември месец, до февруари, март и април се отиваха минусови температури. И те събирания на открито ставаха по-рядко. А снег бара много хубав чай имаше, сандвичи с сирене за 32 стотинки. Най-прекрасните сандвичи с сирене на света. Но беше страшно студено. И започнахме да се събираме в малкия подлез пред катедралата. След което, разбира се, ставаха тези събирания по апартаменти, да слушаш музиката, която татко е донесъл или някой познатели си купил. Във Варна едно от така емблематични места беше Малината. Тя е тук в центъра, до Срутената дупка. То беше една сладкарница и те там се събираха. Те пари нямаха по сладкарница да ходят, но те се събират, така, струпат се. Малко по-нататък към училище Климент имаше един трафопост, така малко закътан. Там също се събираха. В Морската градина се събираха на полянката под Пантеона.
легендарната кръчма Малината, където се поръчваха по 100 бири, по 150 бири, по 200 бири поръчки. И там се струпваше цялата варненска неформална поплач, така да се каже. Понеже имаше много младежи, искаха да се приобщят към нашата компания и по едно време станаха повече над 50-60 човека. Беше като шествие, когато тръгнахме по центъра. Биляна с Тяната вървяха напред, Биляна Чижика, вървяха напред, водиха шествието, правеха маймунджелаци, шегувахме се, смеехме се. Дори стелата си изписват думата пънк. На поляната пред пантеона даже бяхме направили конкурс, кой може да влезе в компанията. На конкурсите пък имаше жури, изпитваща комисия. Бяха Тяната, Чайката. Всяка една група, нали, кой е музикант, на какъв инструмент свири, пък кога е роден, пък там някаква история. Моето влизане беше малко по-различно от там, нали. Аз не случайно съм морканеца. Имах късмета на 13 години, майка ми да отиде да работи в Мароко, в Казабланка. И съответно и аз с нея. Какво да правя? И там попаднах в компания на хора, които ми отвориха за праведната музика, за рока. Съответно, когато се върнах, на втория, третия ден с приятели се разхождаме долу по алеята и ни 4-5 момчета срещаха, гледай, какво става, мен все едно ме няма. Гледай тук значка на еди кой си, гледай нашивка на еди кой си, тъй. Момче, ти от София ли си, откъде си? И те моите приятели отгореха. Не бе, той от Варна, амък беше дълго време в чужбина. Ние тук събираме рокерите, нали? Трябва да се съберем заедно, да дойдеш при нас, да се запознаем. И така влязах аз. През задния ход, без изпит. Аз бях 10-ти клас. Той беше 9-ти, една година е по-малък от мен. Другите бяха 11-ти. Доста от тях учиха в музикалното. Много от тях бяха поети и текстописти. Янко е един от тях и наскоро издаде книга. И когато така да се каже, създахме Джулая, бяха в по-голямата част в предказармена възраст момчета специално. Дори нея година и следващи изляха пък по-старите, нали? Вили Пингвина, Слона, Кишляра. Те тогава изляха от казармата. Всички бяхме ученици, с изключение на Мето и на Климо, които бяха по-възрастните в компанията. Когато се оформя групата на джулайците, Иван Ангелов е офицер от Държавна сигурност и отговаря за неформалите. Ние тогава се борихме с остатъците на предходното минало и с лошотията на Запада. Тогава срещахме по улицата някаква екстравагантна младеж, която плашеше обикновените хора. Момчета и момичета с метални апликации по дрехите, по носа, по обици, сенджири. И това се възприемаше като директна заплаха срещу идеологията на спретнатото наше общество. Дори снабдяването с дънки и западни дрехи по това време не е лесно. Половината Варна бяха моряци. И винаги се намираха. Нали, там по втория начин, защото на магазина няма, естествено. Главно от оказиони и от моряци. И обикновено ходихме битнически. Дънки, дънковояки или пък дънкова риза. Тогава, нали, с нашивки, с значки на разни групи, значки, такива гривни. Значките си ги правихме от някои списания. При нас докарах доста голям куп списания. Там някоя снимка режеше на една значка с чиксо отгоре прозрачно и така правихме значките, примерно, нали? Носих си дрехите в чантата и после махахме престилките и си обличахме дрехите и тръгвахме по център. Аз, моето яки дънковото си, го купих от един оказион. Климо, приятел негов, ми направи шиповите по него, пък аз си избордирах Лед Сепелин и дънките също от оказион си ги купиха, пък на него баща му ги носише. За колани, гривни, нали, които бяха с капсите, ползвахме капси от чанти. Тогава си имаха едни чанти големи. Търсихме от Дружба Варна, нали, такива завори шивашки. Търсихме, като основно Климо ги правише. Той така беше доста сръчен в ръцете. Намираше кожи от някъде, парчета кожи. От тях изработваше коланите, гривните, слагаше капсите, закопчалки и всичко беше самоделка. Това, което ги свързва, е рок-музиката. Те просто си бяха приятели, които
се изолират от къщи и от учители, и от другите, които им досаждат. Главно музикалната среда ги правеше някаква група. Главно си говорихме за музика, история на групите и за книги. Много четяхме, всички бяха много четящи хора. Щом слушаш така музика, ти си от нашите, нали, ела сега тук. И най-вече ние за музика сме си говорили, коя група издава нов албум, а ти слушал ли си тази песен, виж сега новия албум какъв е, що е. А тогава, през 80-те години, не е лесно да се здобиеш с плоча или запис на западни рок групи. Ами беше трудно, наистина трудно, ама се намирахме начин. Аз имах възможност, защото баща ми пътуваше в БНФ-то, работеше дълги години. И той вика, сега, нали, какво, моето момче вика, какво, нали, да ти донеса, искаш ли нещо, нали, да ти купя и така нататък. Аз викам, не, викам, неща, нито дрехи, нищо не искам, викам, правих му един списък с плочи и той така навиваше ми се на къл и постоянно ми купуваше всякакви плочи. И като се върне от рейс, аз винаги имах последните албуми, нови, които са излезли. Имаше и оказиони във Варната, където други моряци залагаха в тези музикални магазини и оттам ги купувахме. Тогава една плоча, си спомням, вървеше 25-30 лева, нали, пък една заплата беше 150 лева. Моя първи албум, който си купих, първия винил, разстоянието от човека, който ми го продаде до вкъщи, вместо за 15 минути го взех за час и половина, за да обикалям по малки улички посред нощ, да не ме срещнат ченгета и да ме питат откъде имам този винил и да мога да си го прибера вкъщи. Това беше Long Live Rock and Roll на Rainbow и толкова много го исках, че едва си позволих да го пусна само веднъж, да направя запис и после да го запечатам албума. Pink Floyd беше една от големите групи, която се слушаше редовно. Всеки си имаше някоя група, която му беше любима. Нали? Примерно моята беше Whitesnake. На Светло комисаря беше Rainbow. Имаше едно момче, нали, който така му беше прякор, Иван Пърпала. Песните на Косани бяха любимите, примерно. Започвате от Чек Бери, карате до 85-та година Бон Джови, Металика и Guns N' Roses и всичко между тия две дати. Аз, например, по едно време имах към 40 винила и 200 аудиокасети. Най-вече старите от 70-те години. Нали, да кажа, Deep Purple, Led Zeppelin, Black Sabbath, Uriah Heep. Имах някъде около 600 плочи бях събрал. Аз от тях съм ходил за първи път да видя клипа "Стената". Аз имах един комбайн, нали, грамофон с радио и кастофон. Правихме записите. Ако нямаме кабели, двата кастофона в едната стая един срещу друг. Единия пускаме на звук, другия на микрофон, да записва от микрофон. И мълчание. Някои обадили са бой зад врата, защото да разваля записа. С музиката обаче идват и нещата, които би искал да научиш, а няма откъде. Как да разбереш нещо повече за хипи движението 60-70-те години, да не говорим за битничеството в Съединените щати. И започнаха да се търсят списания, Rolling Stones, статии. Тогава много трудно се намираше и някой, който да може читаво да превежда от английски. По това време във Варна изгряват две рок групи – Луцифер и Хадес. От тези, които бяхме от тайфата, никой не участваше в групите, но ние бяхме с тях, защото те свириха, нали, музика близко до нас. Нали, Луцифер, те бяха малко по-големите. Организирахме едно ходене до Одеса. Тогава за нас Съветския съюз беше откривателство за демокрация. И тук дигнахме тая сган, може би 30 на души, и с едно корабче пресякахме Черно море и отидахме на един техен фестивал такъв, където те видяха, че там най-контролирано са бичи рок, жици се точат и са фирка. Връщат се тук и като нищо не сме те, нали се Съветския съюз гледа. Тогава капитанът от Държавна сигурност им прави рок-клуб в Младежкия дом. Сложиха се някакви озвучителни неща и направихме този клуб там, в Кинотракия отдолу, и го бяхме направили на няколко раздела. Популярна музика, рок-музика и идея имаше и за джаз. Половината Джулая си подрънквахме на китари, каквото можехме, както можехме. 2-3 акорда, обаче духа
духа, който носят тия акордчетата на Джими Хендрикс. Така е огъня в очите на другите. Това е. Полека интересите ни се задълбочиха. Започнахме да се идентифицираме с героите от филма "Коса". Започнахме да се опитваме да им подражаваме. Започнахме да искаме и ние да можем да си легнем в парка и да ни идва старшина Костов с кучето Блек, да ни иска документите в 2:30 посред нощ и да ни кара до близкото район за идентификация и за установяване на самоличности на този, който не си носи документите. Те тогава и започнаха да обръщат внимание на неформалите, защото те станаха по-забележими, обличаха се малко по-ексцентрично, събираха се на групи на различни места и правеше впечатление. Реши днеска, че косата ти е дълга, приберете. Реши, нали, че дънките сте изтъркани, приберете. Пита какви са те значки, те са нашивки, те са несъвместими с социалистическия морал, приберете. Старшина Костов с мотора, с коша, най-редовно нагоняше прибираше в морската градина, как надушваше къде сме се събрали, докато се съберем и цъфваше, трябваше да сменяме мястото, пристигаше, събираше ни паспортите, ти какво, що, защо не си вкъщи, какво правиш тук, с какво се занимавате. Но точно от среща пък беше първореално. И там дори сме имали случаи, няколко пъти са ни прибирали директно от Шнекбара. Нали? Дела от среща, за една нощувка и така. Даже ние, че бяхме женени, пак идваха да наприбират. Аз бях бременна, държаха на 8 часа в полицията, защото някой някъде се откраднал от цигулка. Дай сега да ги приберем те, защото са съмнителни типове, пък ние никога нищо не сме направили, пък сме откраднали. Той старшината, той впоследствие стана лейтенант Кирчо Костов. И така хубав мъж с мустак, с един мотор с кош. В мотора с кош имаше много хубаво куче, един черен вълчак. Блейк се казваше, нали, защото беше черен. И той редовно така се ни прибираше. Мен няколко пъти ме е прибират. Щупиха ни плочите на полицаите. Точно тия Iron Maiden плочите, първите 3 албума ни ги начупиха. Лошото е, че злоупотребяваше с власт. И нас си ни притръсваше и си ни приджобваше. Даже има една такава случка. Къпим се с мой приятел и 2 момичета на плажа, голи естествено. Излизаме от пясъка и кучето Блек ни лежи върху дрехите, а старшина Костов ни свети с фенерче, свети по момичетата и вика: "Дайте си документи за проверка." Ние сме си ги стиснали документите. Какви документи други да му дадем? 90-та година дойде и Кирчо Костов се уволни от милицията и стана таксиметров шофьор. И почва да кара ченчеджиите долу на пяца. Нали, смени малко фронта. Капитан Ангелов беше много внимателен. Много внимателен. Не търсеше конфликти, не се опитваше да се възползва от служебното си положение. Опитваше да държи нещата под контрол, доколкото е възможно. Въведах за себе си принципа да съм приятел с тия хора. Принципа не е да им се подмазвам, не е да им прощавам, а да споря с тях. Като съм имал пари, съм ги черпал с биричка, с такива неща. Идвали са ми на гости у нас. Между тях имаше хора, които са с музикално образование, с много богата култура. Примерно съм им дал годишните времена, Моцарт, Бах. Те ги впечатляха, като ги чуят вкъщи и ги взимаха и каква музика, нали? Те я откриваха. Аз от много малък карам скейтборд. Тогава качеството на скейтбордите беше много лошо и когато ти се спускаш по площада, правиш страхотен шум. Един ден ме посрещна един чичко милиционер, хвана ме за врата, каквото и нещо, съм скейтборд. И той каза: скате, какво? Конфискувам го. Чакай, човек, баща ми го купи, даде една заплата. Не, аз го конфискувам, ти си хулиган. И имаше една група, която бяха налучкали някакъв склад тогава имаше една организация съдействие на отбраната, който някой го е затворил и изоставил и те като го преровили, вътре намерили и бомби, и пистолети, и боеприпаси и са въоръжили. Например, единия Крис, който почина, той беше там и беше най-лесното да отидем да направим
с милиция да разбием врати, да намерим оръжие, дигнем една олелия до небесата. Но аз знаех, че те нямат нито такива намерения, нито са някакви врагове на когото и да било. Отидах и позваних на апартамента, където знаех, че събират нещата. Те като ме видяха, побеляха. Към ще ме поканите ли или да търся някой пропуск от прокуратурата? Заповядай. Седнахме, ние седят, те мълчат. Взехме да си говорим за най-различни неща. Не е за това. И накрая им казвам, вижте сега. Всички знаем за какво съм тук и имате два варианта. Единия, слагате всичко на масата, правим един опис, един протокол за доброволно предаване. Вариант 2. Излизам от тук и след мене влиза полицията. Същото и нещо го върши, само че не с протокол за доброволно предаване, а с протокол за изземване и ви образуват по едно производство за незаконно притежаване на оръжие. Искате ли да изляза да вземете решение или ще го вземете сега тук? Шушо-мушо, единия ми вика, ти сега какво предатели ли ще направиш? Всички ще ни се смеят целия град. Кажете, дойде гадното ченге и знаеше от някъде всичко. Ние нямаше на къде да мърдаме. Аз ще поема върху себе си. Да ви защитя егото, нали? Разбрахме се. Дойдоха, подписаха, иззехме им оръжието. Прочетия Методи Димитров Каравасилев, той също почина. Той е Август, беше Жорж Пулс. Няколко крисовци. Те бяха първите, които бяха налучкали наркотиците. Методи беше първопроходник. Методи и Август Ролката, те бяха стари дроги от старите наркомански и хипарски среди на Варна. Легендарни. Отначало ни беше интересно, после не ни беше чак толкова интересно вече, особено на някои приятели, които се изпозакачиха на медицински леки дроги, лежаха по психиатрии в опити да се откажат. Впоследствие първата вълна на хероин затри доста от тях. Те бяха най-потърпевшите. Хипи движението, битничеството е неизменно свързвано с употребата на наркотици, така че неизбежно беше да се случи. Неизбежно. Как се сблъскват с наркотици? Намират на плажа един пакет от спасителна лодка. В него има най-различни аксесуари и няколко ампули с морфин. И те решават морфин. И те се престрашават и си слагат. И спадат в едно такова променено състояние и започва това да ги съблазнява. Той не е толкова, че много им е харесало, колкото да се похвалят. Така започнаха да търсят аналози. То морфин го няма, той е само с рецепти. Но по това време се продаваха доста лекарства, които съдържаха такива субстанции. Примерно имаше момчета, които взимаха 100 хапчета наведнъж, за да получат концентрация, която да ги доведе до променено състояние. В нашата група имахме амбицията да откажем Мето от наркотиците. Правихме дежурства, той да не остава сам. Взимахме го с нас навсякъде. Между другото, доста успяхме някъде около 3-4 месеца. Въобще не беше пипнал абсолютно нищо. Той си имаше някакви връзки по болници, аптеки, откъдето вземеш. По него време нямаше начин друг да се снабдиш наркотици. Не е както сега, всяка втора охрана по заведенията или всеки втори полиция е, че продава наркотици. Тогава не беше така. Мето, например, ми е идвал, като изпадне в абстиненция и казва: Ченге, имам сърцебиене. Викам: и как ти би сърцето? И аз имам сърцебиене. Не са прави на лудо. Ела, закарай ме някой да ми предпише 3 упаковки с отивам, водя, бе, тук един от моите хора нещо му е кофти и те му предписват някакви лекарства. Той гледа рецепта, защото познава нещо. Абе, пиши един с***ин, бе. И то си викат: какво ще ти помогне с***ин? Знам какво ще ми помогне. Ти го напиши, му вика на доктора. Доктора пише с***ин
Мето му взима химикала и слага 3 чертички, 3 опаковки, значило. Тогава си беше борбата с наркоманите, беше много сериозна. Това, което знам от Мето, във Варна има всичко на всичко 50 регистрирани наркомана. Аз никога не съм открил в тези групировки, да ги нарекат, нещо конкретно престъпно. 83-та година. 83-та нашата първа сбирка. Миналата година правихме 40 години. Живот и здраве след 9 години. Дай Боже да сме достатъчно хора още живи и здрави, па да направим половин век. Ентусиазма беше голям, че нещо правим, нали, целенасочено. Започнахме приготовления да си запишем July Morning песента на касетка. Една цяла касетка с песента, една след друга записана, за да може да се върти нон-стоп. С един двукасетъчен касетофон на Вили Пингвина, на малкия пингвин, една турба касети, една турба батерии. Къде ще бъдем? На фара най-спокойно, защото пък ако не го направим на фара, някъде в градината или до пантеона или на малината, милиционерите обикаляха и ни създаваха проблеми и нямаше да можем да бъдем, нали, цяла нощ заедно да си приказваме, да се смеем и да пееме. И Янко дойде с китара, купихме си бира и дойдохме тук всичките, бяхме си взимали по-дебели дрежки, одеяла. Капитан Иван Ангелов, благодарение на когото първият July стана на вълнолома. Защото капитан Ангелов спря милиционерите от гранична милиция да ни изгонят от вълнолома. Сигурно щяхме да отидем на друго място, някъде на плажа, но на вълнолома, на емблематичния първи July, Държавна сигурност помогна July да се случи точно там. Идеята беше преди казармата на 64-ти набор да се съберем всички и идеята се посрещна много радушно от абсолютно всички. Тяната каза: о, това е супер идея и ние го мислихме това да го направим. Носих малката сестра на Литка от пантеона, бяхме на поляната на пантеона, решихме да дойдем на вълнолома и тя се оплака, че е малка, че я болят краката нещо, нали? И аз се качих на рамената си и я носих до кораба Дръзки. Тяхната е нашата група около 20-тина. Иван Гафа беше и той с нас, Жоро Мейдана, Чърчила, Иван Терзиев, мароканеца, той, Тяната с Чижика, брати на Чижика. Аз бях взимала моята малката сестра Десислава, големия Крис беше взимал Наташка, Наталия. И после стояхме тук до юлското утро, до разсъмване. Първият July беше нещо като пир по време на чума. Да се съберем с риска да бъдем набити и пръснати, но да се съберем. Тая вечер тук ще се пее, тая вечер ще върви нашата музика. Беше невероятно, че се получи. Никой от нас не е вярвал, че ще се получи. Но то се случи. И се повтори, и се потрети, и стана необратимо, и стана неконтролируемо. Татяната беше свободен дух. Някак си той стана едва ли не емблема на нашите събирания. Изключително колоритна личност. Много умен, много интелигентен, невероятна информация. Той знаеше за най-емблематичните и дори за малко известни рок групи в България. Знаеше всичко за семействата, за членовете, за тяхното професионално развитие, кой къде е свирил и пял преди създаването на еди коя си група. Той беше енциклопедист на тема в музикално отношение. Той всяка дума, която кажеш, може да е някакъв страшен етап и да се напикаш от смях. Сестра ви как се казва? Биляна. Как е прякора? Чижика. Те са били гаджета с Тяната. Първо имаше някакво романтично приятелство с Жоро Едрев, после по-сериозно приятелство с Тяната, дълго време. Сестра ми е имитатор и пее много добре. Когато гледахме
филма "Коса". Бяхме направили такова шоу на шадравана зад, мисля, че беше зад казиното. Съвсем спонтанно. Отиваме там, те почват да пеят, тя почва да пее "Коса", тя дига си ръцете, развява си косата. Янко почва да свири на китара и той почва да пее. И в един момент, като се обърнах, бяха 50 човека в кръг. И те правят шоуто и минават разни минувачи, мислят си, че има концерт, ръкопляскат. Имитираха хората, имитираха някой от нас, имитираха, да речем, мини някой, който е с очила и брада, много сериозен, с куфарчи, и те почват след него да вървят много сериозни и делови. Или пък минат чужденци, говорят си на техния език, те тръгват след тях патичката, почват да имитират езика. Тяната в последните години се беше отдръпнал, беше прекратил почти всичките си контакти с почти всички. Не знам защо. Последните сигурно 30 години не сме контактували лично. Вторият Джулай през 1984 година е доста по-камерен. Бяхме доста по-малко, защото по-голямата част бяха в казармата. Знаете, тогава с отпуските беше изключително тегло. Не случайно, Литката и Чайка казаха, ние се оженихме заради отпуската. Наистина, това беше причината. Не, че вече 40 няколко години са женени, и то много щастливо, но това беше конкретната причина тогава да стане сватбата. Ние 84-та се оженихме и бях родила дъщеря и с количката бях с бебето. 84-та година, като излязаха в отпуска, всички си пазиха отпуската за Джулая. Чърчила намери един касетофон с 2 тон колони и имаше тогава и пари за батерии, защото момчето, като се върне в отпуска, вече пари му се дават повечко. Ниските по улиците. На 3 Джулай през 85-та вече идват много хора. Започнаха да идват и от други градове, от Русе, от Пловдив, от Бургас. По това време това се разчу и в комитети, в милицията и всички викат, как ще се събират, какви са тия бунтове, дай да ги ограничим. С началници си моите ги обсъдихме, викам, вижте какво, дайте да не провокираме герои. Нека си отидат, си дигнат геротията, ще я направят на вълнолома. Няма да я направят в църквата Свети Александър Невски. Това са, ако се случи нещо, дайте да видим какво можем да помогнем. За съжаление, доста от тях се набухаха с... Те нямаха тогава наркотици, но в една манерка слагат хапчета, слагат къвто алкохол имат, друскат го и се черпят с това нещо. До 87 година Джулая се посреща все там, на вълнолома във Варна. Ма то, като се разнесе тая мълва, като зараза, парка беше пълен. Ма пълен по групички. Е тук Старозагорци, е там пък пловдивчани, е там. Това от 30. И нощта, полека-лека към вълнолома, и сутринта се посреща. И след това вече пак към парка, към сенки, към кръчмета. И тогава вече милиция, полиция, защото просто парка беше затрупан с раници. Аз като се уволних от казармата, 1988 година беше Джулая тук на Южния плаж. Тогава, може би, имало повече от 200 човека, можеше да е. Когато започнахме да се събираме после на Южния плаж, започнаха да идват много хора, които целта им беше да се напият и да направят проблем с някой. Първият Джулай беше 87-8, бях в казармата. Някъде по Созопол мълвата се разнесе между нашите хора. Там се бях запознал с Пловдивската хипария. Тя беше активна, много активна. И ми се запали чергата, защото аз си имах идеята, рок-музиката, и едвам дочаках
Слава Богу, дадоха ми един ден отпуска. Вечерта трябва да пътувам. С какво да пътувам? Няма друго. Влака. Направи 3 смени то влак. И аз започнах да се ядосвам. То взе да изгрява слънце, а аз във влака. И накрая се ядосах и си отворих прозореца и си извадих китарката и ядосан си посвирих. Стигнах Варна и се видях с хората с леко закъснение. Бил е първият ми Джулай самотен. Тъй оттам нататък всяка година почти не съм пропускал. После от южния плаж, за да останем само ние, се преместихме на рибарския плаж. Там продължихме да правим Джулай и вече после започнаха да идват страшно много хора. И тук на вълнолома и на фара беше невъзможно даже да застанеш, защото имаше страшно много хора, които не ги познаваме изобщо кои са и що са. Така, след изгрева на 1 юли 89-та, там се пуска новината "Айде на сватба". Какво? Каква сватба? Дидо Драгнев се жени. Понесохме се ние натам, улицата я напълнихме, знаме се развяваше от бял чершав с нарисуван голям черен хипарски знак с черна боя или пък с въглен, не знам. И го носеха 2 човека долу в избата на Младежкия дом. Някакво малко клубче беше. Имаше някаква апаратурка, гърмеше рок-музиката, July Morning, точно на влизането на младоженците гърмеше. И там купона продължи. Столове нямаше, защото малко беше помещението, малки кръгли масички. На всяка масичка шише водка. За да избяга от огромната тълпа, Тяната мести Джулая на скалите на Варвара. Като Тяната просто каза: "Пичове, ние правим всяка година в нощта на 30 юни това и това. Чакам ви на 30 юни на кръчма звънче, заповядайте." И ние отидохме и така Джулая от само варненски се превърна в национален. Оттам това се разпространи като пожар. Що на Варвара? Щото забито, скали, не е някакъв курорт. И там пак са били 20 човека, докато някой пак е казал и на следващата година на Варвара пак стълпотворение. Той се отдръпна след това. След това започна Джулай да се рои, започнаха пловдивчани, софиянци да го празнуват на Варвара, на Рапя. Ние започнахме да си го празнуваме поединично и в малки компании. Те се нароиха едни Джулаи. В един момент хората, които създадоха празника, нямаше вече къде да отидат, защото те се сменят поколенията. Отиваш и нямаш какво да си кажеш с хората, които виждаш, защото Джулай е място не само за пиене, то е място за разговори. По места в Несебър са ни били, в Созопол са ни били, в Пловдив са ни арестували и са ни държали по 3 дни. Големия Крис го арестуваха в Габрово. Не го пуснаха да се прибере за погребението на баща си. След това вече много бързо дойде 90-та година, когато това беше стигнало и до София, заедно с вълните на демокрацията. Казаха: "Ето, това е един бунт към системата. Ние сега всички сме бунтари към системата. Значи всички ще станем рокери, ще ходим на 1 юли, ще слушаме Джулая." Контролируемо започнаха да се опитват да го правят след 90-та година. До 90-та година не сме имали намеса. Никакво. И това беше, може би, най-хубавото нещо, което можеше да се случи в една година в July Morning. После Цонко направи Джулай на Камен бряг, Кметала. И така, Джулаите се разруиха. Ние спряхме да се събираме просто, защото то се размиха нещата. Идват всякакви непознати, всякакви пияни,
Започнаха и нали, друсани да идват. В един момент гледаш, единият е пуснал Джулай, ама другия е пуснал Чалга, третия е пуснал Техно. Нали? Започва много се комерциализира. Много хора си нямат хал-хабер откъде, защо, как се появи. Идват, изяждат ти, изпиват ти всичко, постоянно те занимават със себе си, изръсват те за пари, оповръщат ти целия бивак и накрая изчезват точно на ръба на боя. Ние започнахме да се крием и да се пазим точно от такива. Правим си Джулай, наши хора, да си поговорим, да се видим. Аз докато бях на моряк, нали, и пътувах по корабите, всяка година съм го посрещнал на кармата на кораба. До сутринта снимам Джулай, си го посрещам. Независимо къде съм. По средата на океана слънцето изгрява. Не бих отишъл на Чалга Джулай. Ако Чалга Джулай ми дойде на 15 метра от мен, ще се преместя естествено. Но как бих могъл да имам претенции към начина, по който някой се забавлява? Тяната миличка, той се отиде в уединение, той се отдръпна от всичко това, може би се хванал за главата, Господи, какво създадохме. 16 години след възникването на хипи движението в Съединените щати, през 1983 то се заражда и в България. При това в един от най-отворените към света градове – Варна. Българското хипи движение създава и традицията July Morning – да се посреща първото юлско утро, единствена в света. Неформалната среда си е неформална. Тя няма субординация. Но има единство на мисленето и на общите изводи и настроения. Тя е общество, макар и паралелно и до голяма степен независимо от нашето. Това бяха младежите. Това вече е българска традиция, българска културна икона и аз се радвам, че съм бил част от това. Надявам се да има още такива в България да се създават. Вчера четох, че в Перник са направили посрещане на залеза. Това става ми много интересно и се зарадвах. То беше наша такава, как да кажа, свобода, защото тогава времето беше, нали, строй са, преброй са, нали, всички ходихме с униформи, нали, момичетата ходиха с престилки и ние така се чувствахме свободни, всъщност някакъв вид неподчинение. Там никой с никого не се считаше подчинен на когото и да е. Ако имаше някакви лидери, те бяха неформални лидери. Те бяха лидери, защото имат някакво свое си обаяние. Дългата коса беше емблема, пък те постоянно, понеже знаеха, че сме с дълги коси, момчетата постоянно, като ги приберяха в полицията, ги постригваха безплатно, най-редовно. И всеки, който успее да отгледа малко коса, всички му се възхищаваха на косата. Възможност за всеки един от нас в тези доста по-различни години, които бяха, да се откъсни от някакви тегави ситуации и мисли и да намери хора, които също се интересуват от музика. Ценното, което остана, е приятелство за цял живот. Центъра на нашето общество не ги интересува. Те се дезинтересуват от него. И напротив, те го презираха, този център. Те искаха да бъдат по-различни, както на времето, може би, хипитата. Много хора, гледайки, нали, че сме малко по-различни, казаха, те са измет, те са наркомани, те са пияници, те не стават за нищо. А реално ние, когато се бяхме, трябва да ви кажа, се дискутираха абсолютно всякакви теми. Вечер край огъня се рецидираха стихотворения. В това число и лични стихотворения. Те просто казват, ние можем и без вас. И въобще 10 стотинки не даваме за вашата идеология, за вашите ценности, за вашия комунизъм, знамена или не знам си какво са. И трябваше да се разбере това нещо, че тия хора не са врагове, те просто са изключили от нашето общество, защото то не им предлага нищо, което да ги привлече към бъдещето. Като излезе филма "Коса", чакахме на опашка, за да влезем да го гледаме.
Филма Плешивото куче като излезе, те го забраниха веднага. 3 дена вървя по кината, не знам дали има и 3 дена, и веднага го махнаха, който ние първите успяхме да отидем да го изгледаме, но повечето не успяха. Но "Коса си" ни беше любимия филм. Защото куче огледахме. Копаш куча, нали, оттам излезе пък легендарната песен на Омега, която си е легендарна до ден днешен. Омега бяха такава супер група, че Scorpions им бяха подграждаща група на едното турне. Идеята ни беше да бъдем свободни и да не робуваме на някакви рамки, принципи, които тогава ни натрапваха. Да бъдем хора, които могат да направят всичко по всяко време. Моята работа може би е била да ги изпоарестувам, да ги вкарам по мазите и да ги прибием от бой. Как може да мислите вие така наопаки? Но аз тогава бях под влиянието на разни книжки, включително и от чужди автори, където ставаше въпрос за проблемите, които, например, Съединените щати са имали с тия неформали от битническо и хипарско време. И те са стигнали до извода, че е по-приемливо да ги интегрираш в собствената си среда, а не да ги изолираш. Защото когато те станат част от социума, те загубват своя революционен характер. Американците така са справили с тия вълнения, които бяха подпалили половина Америка на времето. Една от емблемите и на българското хипи движение е пътуването на автостоп. Сигурно имам над 1 милион километра на стоп. Над 1 милион километра. Говорим, че карах казарма в София, кой ще дава 13,90 за влак на стоп. Правил съм стоп от Варна за София през Видин. Хипи движението в България, българската хипи култура, това са отделни групи. И можеш да различиш Пловдив, Варна, Бургас, София бяха поне 2-3. И имаше няколко места, където хората се събираха от цялата страна. Ние се познавахме помежду си. Особено близки бяхме с русенци, много. Варненската и русенската група бяхме особено близки. И Варна-Русе си ни беше домашен стоп. Аз обичах най-много пловдивската група, защото там като че бяха най-истинските. Боби Брадата, светла му памет, Стамо, Стамича, светла му памет, Шика, той е жив. В апартамента на Роберт Леви в София поета Роберт Леви са ставили легендарни няколкодневни купони с продължение, с автор-партита и с допълнителни серии. Пловдивската група си беше желязо. Коя беше най-запомнящата си фигура от пловдивската група? Боби Брадата, Гълъба, Стамича, те са легенди. Гълъба е жив и здрав все още и той е тартор на беглик на къмпинга. Още от 90-те години на платото на Камен бряг идват хора, компании с китари и с касетофони и се събират и празнуват около вечното огънче. Тогава все още спонтанно. Кога обаче Камен бряг става символ на Джулая? Когато Джон Лоутън се съгласи да пее песните на Юрия Хипи, специално July Morning на изгрева на слънцето. Джон дойде 2004 година, запознахме се тогава, направи концерт с БТР в Каварна и след това му разказах историята на този празник в България на July Morning. Той изяви желание да дойде. 2005 хареса му и вече всяка година до 2015 година той беше тук в Каварна. И 2008 година той предложи Кен Хенсли да дойде, човека написал песента. Те двамата вече са покойници, светла им памет. И за първи път Кен Хенсли посети България, за да пее на July Morning 2008, заедно с Джон бяха тук на Камен бряг. Това беше също един исторически момент. Джон Лоутън дори си купува апартамент в Каварна, до морето.
Толкова му допада тази наша традиция на Джулая, че след смъртта му през 2021 година прахът му е разпръснат над Камен бряг. Съпругата му Ирис каза, че е негово решение. Тя дойде с сина му и с дъщеря му. И тук разпръснаха преди 2 години, мисля, че беше праха му на Камен бряг, на скалите. Просто сърцето му беше тук на Камен бряг. Това обаче прави Джулая много масов. Новите хора започнаха да си го афишират много, да си го популяризират по-своему, да почнаха много писания да излизат за Джулая от хора, които бяха повлияни от събиранията ни. То Джулай няма вече. Значи днешният Джулай няма нищо общо с този Джулай, който беше едно време. Нали? Това беше група приятели, които бяха обединени от една идея. Идеята да слушат музика, нали? Определен тип музика. Много добри приятели, които всеки ден живееха по този начин. Сега какъв Джулай си ми ти, като веднъж годината, примерно слушаш едно рок парче, едно единствено рок парче, то защото някой го пуснал до теб на плажа и останете 364 дена, ти дори не знаеш каква е тая музика. Ние живеехме така всеки ден. Това няма нищо общо в момента. Сега, нали, вече е съвсем друго, пък и то времената са други. Може да отидете ви до някой бар или дискотека на плажа, да ви съберат по 15 лева вход, пуснали кой техно, кой чаго, върви пиян и не знае какво прави. Това какво ще има с Джулай? Джулай, морник е рока. Рока, приятелство, бирата. Аз специално не си го обяснявам, освен като малко снобария. Те отиват с апаратура, с скъпи уредби, с преспивания, с кетеринги, с такива скъпи напитки. Това не е Джулай. Това е хотел, ресторант Балкан Турист. А в духа на рок музиката има основно свобода. Сега, като има... Колко свобода има? Е въпрос. Чалга Джулай. Джулай умря, най-вероятно още някъде началото на 90-те години. Джулай в този му вид. Днес от 20-тината младежи, посрещнали първия Джулай през 1983 година на вълнолома във Варна, са живи 8-9 души. Все по-малко и по-малко ставаме живите свидетели на това явление. 4 от основателите и тази година посрещнаха заедно Джулая. Посрещнахме Джулая на Иракли, събрахме се от първите само 4. Аз, той, Янко и Жижи Димо Житаров. 40 години брак имаме, пък се познаваме от 42-3 години. Тяната, 1 юли, 6 месеца от смъртта му, решихме, че е една прекрасна дата точно на този ден да се опитаме да съберем колкото можем от първите джулайци, така да го наречем. Да пием по едно за всички в небесния Джулай. Другите бяха хора, които бяха нови или по-късни последователи на Джулая. Страхотен Джулай, имахме озвучаване, имахме огън, имахме присъствие, всеки си носеше любимото пиене, всеки си носеше любимата музика, която можехме да пускаме по уредбата. На целия плаж имаше сигурно 10 групи, които празнуваха активно. Съседите до нас цяла вечер слушаха техно, но на сутринта тръгна Юрея Хип. Без значение кой какво е слушал вечерта. Дали Радка Пиратка, дали Лили Иванова, дали техно, дали рап, дали хейви метал или някаква друга музика. Сутринта обединяващото беше изгрева на слънцето и Джулай Морник на Юрея Хип. Страхотен Джулай. Още ми държи. Още ми държи. Свободата. Свободата да излезеш от силото ежедневие, възможността да се срещнеш с светли хора, приятели, които те приемат като брат, като техен, да си говорите за музика, да си сам, далече от
тази атмосфера, която беше много често в обществото, тази излишна стриктност и да правиш това, което искаш. И нашия живот беше много хубав, защото беше наситен само с хубави емоции. Ние винаги се шегувахме, събирахме се, смеехме се. Дали ще бъдем 3 човека, 30 или 300, за нас нямаше значение. Осъществи ли се тази свобода, за която мечтаехте? Не. Значи свободата е индивидуално усещане. Можеш да прецениш доколко да бъдеш зависим, можеш да прецениш доколко да бъдеш свободен. Той няма срещу кого да се противиш вече. Нали? Комунизма падна. Те се оказаха в някаква безпътица. Какво да кажеш? То нали всичко ти е свободно, само че струва пари вече. Никой от нас не си е мислил, че това ще стане явление, което да отекне в цяла България. Но не сме имали амбиции да бъдем първопроходци и да се бием в гърдите и вижте, ние сме създателите на July Morning. Никога. Абсолютно никога. Идеята продължава, има нови поколения, новите поколения продължават, създаде се културна икона и много хора продължават да го правят, да се чувстват свободни. July е там, където си.